това беше първият турнир отборен за любители от Лига Хасково, в който, въпреки че Лига Хасково, домакини на първото издание сме ние и Тенис клуб Каварна. И можем да кажем, че като за първи турнир и прохождащ вариант, по който би могъл да се провежда състезание, можем да бъдем много доволни от първо от тези, които ни уважиха, това са 18 отбора, които, разбира се, бяха разпределени в 6 групи по 3 отбора и в първия ден 3 от групите играха мачовете си тук на наш терен в Тенис клуб Добруджа, а пък другите 3 групи играха на кортовете в Тенис клуб Каварна. И след първия ден, всъщност, останаха елиминационна фаза, която се играе изцяло днес, отново на двата клуба. Що се отнася до добричкото участие в турнира, изцяло добрички отбори имахме 2, които са от нашия клуб. В крайното класиране, вече като те приключиха своето участие, на 11-то място се класира отбора 2 мъже и половина, който всъщност е съставен от 3 мъже и една госпожа. Това са поименно Иван Николов, Павлина Господинова, Йордан Желев и Диан Жеков, които в днешния ден на елиминационна фаза успяха да стигнат до 11-то място, което ние си го смятаме и те си го смятат при разговор с тях за успех, като имат предвид, че в повечето, само в един единствен двубой, не е участвала Павлина в единичните матчове. Ясно е на повечето хора, които следят тениса, че все пак жени срещу мъже не е чак толкова лесно и за нея, за нас е радост, за нея е чест, че успя да се противопостави и достигнаха до това място. Емоциите естествено са на първо място и те са най-важни. А другия наш отбор, Добруджа Тим, съставен от Михаил Йовев, Павлин Петров и Виктор Дойчев, те достигнаха до 8-мо място, като загубиха, за съжаление, финала за 7-мо място днес в Каварна от отбора Стрес от Варна. За съжаление, днес Виктор не можа да вземе участие в двубоите в Каварна, които те играха, защото той имаше матч от първенството по футбол и нямаше как да пътува до Каварна да играе, така че Павката и Мишо сами трябваше да се справят с предизвикателствата и успяха да стигнат до финала във втория ред от закласиране от 7 до 12 място, така че също сме доволни, а имаме още едно до някъде добричко участие в отбора Деспасито, отбора в Бургас, който в момента все още се бори за 5-то място. Томислав Пеев участва като втора ракета в техния отбор, така че до някъде могат, нали, тяхното класиране да кажем, че се дължи до доброто негово участие в отбора, въпреки че се запознаха на място със своите, нали, с неговите съотборници, успяха да сглобят боеспособен състав и може би малко късмет не им достигна в предния матч, в който можеха да се класират наистина до полуфинална фаза и да се борят за първите 4 призови места. Какви по-различни качества трябва да притежават тенисистите в такива отборни матчове в сравнение с индивидуалните турнири, на които са свикнали? Ами първо, на първо място е физическото състояние, тъй като мачовете са, двубоите всъщност са в по-дълъг вариант, 2 единични мача и 1 двойка и това означава много мачове, чисто като брой. И самия факт, че са много мачове, означава, че трябва физически да бъдеш много устойчив и издръжлив, за да можеш да бъдеш на ниво не само в първия си матч или в първия матч за деня, а това са доста мачове, които се играят. Между другото, за всички отбори в отборното първенство има равен брой мачове. Няма елиминирани, които да си отидат след загуба, което значи, че и последния отбор е играл доста мачове. Наистина, чисто физически си е много голямо изпитание. Аз лично като участник пък на отборни световни шампионати също знам за какво става въпрос. Така че това е първото. И второто, естествено, е в отборния дух е различен. Там чисто психологически трябва човек да може да преглъща някои грешки на своя съотборник, особено в двойковите мачове си личи, за да може да има синхрон
и за да може всъщност двойката да не, да не пада духом, защото една реплика от единия към другия би могла да разруши и тактически всичко в, в двобоя. А естествено, самия факт, че играеш матч, нищо, че е сингъл, и знаеш, че победата всъщност важна е, разбира се, но не е само за теб, а и за тези, които гледат отстрани и стискат за, за теб като съотборници, те кара да се чувстваш малко по-различно и може би, убеден съм, в, че при всички ги кара да дадат още малко от това, което могат. Дето се казва да надскочат малко от 110%, защото в крайна сметка носите отговорност към отбора, не само към себе си лично, като състезател. Посрещнахме гости, тенисисти от едни от най-големите градове от страната. Бургас, Варна, Шумен, София. Какво споделиха участниците като организация, като кортове тук в Добрич? Какви са впечатленията им? Аз като президент на тенис клуб Добруджа и като треньор и съответно човек, който полагам огромни усилия, беше много важно за това как ще приемат кортовете първо, като настилка, защото не е приятно да отидеш да играеш, няма значение къде, и всъщност да, да си ограничен в своите си възможности, защото корта те ограничава поради недобри качества. По-разровен, по-мек, топката не скача равномерно и съответно това бърка и без това играта на някои, които ние не сме професионалисти като тенисисти, и това е трудно да постигнем максимум от нашата си игра, а още по-малко става нещо да ни пречи отвън. Така че, особено така в началото на сезона, големи усилия положихме, за да може кортовете първо да са на ниво, и винаги коментираме с нашите гости, те как се чувствали, как приемат кортовете, харесва ли им. И мога съвсем така спокойно да кажа с радост, разбира се, че смятат, че това са може би най-хубавите корти, които играли до момента, в, където, се, където и да са играли от началото на сезона, защото наистина настилките станаха много добре тая година. Те кортове са още ни млади, те ще бъдат още по-добри в следващите една-две години, защото има технологично време, което е нужно. А що се отнася до организацията, това са хора, които не играят за първи път на турнир. Играли са на много места в различни видове формати, на различни организации и вериги, и много добре знаят реда какъв е в такива състезания. От нас се искаше програмата да бъде изрядна, точна, по що се отнася по начина на тегляне на жребия и за приготвяне на часовете за мачовете, за да може да няма такива, които да имат примерно сложени поредни мачове, докато други пък стоят и чакат доста дълго време. И ние също не правим турнири за първи път и знаем много добре какво се изисква от нас. Организацията е на високо ниво, благодарение, нали, на колегите от Каварна, които и те естествено са се справили много добре там, въпреки че аз не можах да присъствам, но тези, които ходиха да играят там и сега днес са тук, казват, че всичко е наред, всичко се е получило много добре и спокойно. В Каварна приключиха мачовете от турнира, останаха да се доиграят нашите тук в Добрич. Надявам се до края, така ли, че ще свършим, дори на осветление да бъде, ние ще приключим. Но важното е, че тези, които ни посетиха, изказват доволство от атмосферата, от самия формат, защото е интересно да срещнеш толкова много различни противници в рамките на два дни. Естествено, условията, които и мен ме интересува лично, е на високо ниво, доволни са и търсят нови предизвикателства, питат за нови турнири в организирани от нас, защото явно тук им харесва, тук им е хубаво, а когато човек му е хубаво, той търси пак причина да се върне. Това беше първия кръг на тази нова верига. Предстоят кръгове и в по-далечни части на страната. Ще се включат ли в тях отборите Добруджа, два мъже и половина? Знам, че след около месец е в Хасково втория кръг, който ще се проведе. Не съм в момента в състояние да кажа точните дати, но в края на май. На базата на регламента всеки един турнир носи точки в обща ранглиста, която ще определи мастърса в края на годината и съответно възможността за големите награди. Аз силно се надявам, нали, нашите отбори да имат желание, нали, да отидат, за да организираме това пътуване, за да могат да участват. Аз лично като човек, който нямам
право да участвам в турнира по регламент. Реално нямам причина да пътувам до Хасково, но пък ако решат, че искаме да ходим, може да направим организация и да пътувам с тях. Е така, като представител за подкрепа и така нататък, има значение. Капитан. Като капитан, защото на много места са свикнали, нали, по принцип, като ме видят да се страхуват. Може пък да помогнем по този начин на нашите съотборници. Стига да има желание, разбира се, и възможност, то е свързано и с финансови разходи и най-важно време. Всички от тях са хора, които работят по нещо и всичко е свързано с това как могат да организират, но те са фенове, ние тенисисти сме фенове, които обичат да играят, намират начин как да стане. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.